Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Една пак група въпроси, няколко въпроса. Радостин Георгиев и също така Мердин Младенов. Въпроси свързани с, от една страна с това какво да очакваме от Макларен, от друга страна участието на Мерцедес в Формула Е. Значи първо, дали Макларен няма да пострада от напускането на Пат Фрай, както и от промяната при шефа на аеродинамичния отдел и така нататък и така нататък. Значи, Пат Фрай действително свърши страхотна работа в Макларен. Той стабилизира отбора от една страна чисто като функционалност, като начин на работа. От друга страна, колата, която тази година, 2019, все още записваме този отговор на въпрос, постигна добрите резултати, беше изградена пак под негово ръководство. Той е много добър в тези, как да кажа, конкретни, точни, ясни решения при промяната на една конструкция. Миналата година, 2018, стана ясен основният проблем в работата на колата. Мисля, че доста пъти сме говорили вече за него. Тази липса на контрол на въздушните потоци зад предните гуми, пред кутиите за радиаторите, това късо разстояние беше коригирано. Колата тръгна добре, отбора заработи добре, но Пат Фрай вече е част от отбора на Рено. Така Андреа Зайдъл заедно с Джеймс Ки трябва да покажат една нова структура и работа през 2020 година. Аз си мисля, че те стъпиха на добра база. Не би трябвало да направят някакъв много сериозен грешен ход, но все пак да видим. Така че трудно можем да си представим, че те ще тръгнат в направена посока, но нищо не се знае. От тази гледна точка, пък вече връзката с Мерцедес през 2021 и нататък става също много интересна, защото каквото и да се случи в крайна сметка с Мерцедес, вероятно ще останат с задвижващите системи. Вече изграждането на една нова кола с тази задвижваща система ще бъде от ключово значение за успехите при общата генерална промяна на спорта след 2021 година. Що се отнася вече конкретно до това какво пък Мерцедес ще постигне в първия сезон в Формула Е и дали няма да има някакво, как да кажа, загуба на фокус при тяхната спортна активност, си мисля, че едва ли, защото това са различни департаменти, различни отбори. Да, има някакво така събиране на информация в екипа и то на най-високо ниво, но онова, което можем да очакваме от Мерцедес в първия им шампионат в Формула Е, според мен е едно стабилно добро представяне. Дали ще бъдат достатъчно силни, за да се борят за шампионската титла? Много трудно е да се предскаже. Първите две състезания завършиха с реално 2/3 места на Штофел Ван Дорн, който също е някаква връзка между Макларен и Мерцедес. Штофел демонстрира много стабилно, много добро представяне. Миналата година, знаете, че отбора имаше една по-скоро подготвителна година. Бяха много далече реално от лидерите сега. Нещата изглеждат по-добри. А пък негов съотборник е Ник Де Вриес, който остана шампион в Формула 2. И тъй като въпроса на Мердин е свързан с това дали какво ще е неговото бъдеще, изобщо дали пък ще има отново той някакъв път към Формула 1, така както стана с Саубън. Мисля си, че двамата направиха един много сериозен отбор и ако се представят силно в Формула Е през тази година, при очакваните страхотни промени в пилотския състав на големите отбори през 2021 година, нищо чудно и да се отвори някаква позиция за холандеца, да видим, просто защото от друга страна пък едно силно представяне в Формула Е и за Мерцедес, и за него, в частност ще доведе до това, че
в един момент може да се окаже по-добра възможност да остане във Формула Е, което да стане още по-важна за голяма част от производителите, отколкото да дойде в Формула 1. Така че варианти много. Штофел е много щастлив, примерно, от това, което се случва. Все пак да се качиш два пъти на подиума в първите състезания в Рияд е един добър резултат след това, което прекара във Формула 1 с Макларен. И пак обобщавайки темата, стигаме до голямата картина, че и бъдещето на пилотите и на самите отбори в много голяма степен зависи от това в каква посока ще тръгне големия концерн Daimler в следващите години, включително и успеха на Макларен, с който започнахме. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.